Аз се казвам Валентина Тодорова и съм директор на средно образователно училище в град Шумен. Преди много повече от 15 години съм завършила философия в Софийския университет и като че ли се явявам един средностатистически пример за вас, за това, че един, който завършва философия, се става учител и оттам нататък не му се случва нищо интересно, за разлика от преждеговорившите. Аз бих искала да се присъединя към това, което казаха завършилите философия, че действително най-ценното на философията е това, че придобиваме способност за саморефлексия. Твърдя, че само ние, завършилите философия, знаем какво означава критическо мислене и действително го прилагаме, за разлика от по-голямата част, които приемат критическото мислене като едно истинско критикуване на действителността, без да имаме способността да я осмислим. Това обаче, което искам да споделя с вас, че аз на мен често ми се налага да отговарям на въпроса какво ще прави един човек, който завършва философия, защото докато бях учител се случи така, че двама от моите ученици влязоха от Олимпиада по философия без конкурсен изпит в този философски факултет и аз трябваше да ги убеждавам, че това действително се заслужава. И в този смисъл, дори като че някак с връзки съм тук на тази кръгла маса, защото точно тези ученици са организатори на тази кръгла маса. Така че благодаря ви. Това, което каза Хамбургер, и всички го цитирам, и всички като че той е най-успешният пример за завършилите философия, че философът прави опит да променя света. Като че ли няма нужда да проявяваме такава грандомащина, да се опитваме да променяме целия свят. Но аз твърдя, че в нашата действителност има макросветове, които ние, завършилите философия, можем да намерим, в които ние, завършилите философия, можем да намерим възможности за реализация. Тоест да се опитваме действително да променяме нещата в един по-отмарен вид, там, където действително имаме възможност да го направим и където знаем, че нещата се нуждаят от промяна. И сега на въпроса, наистина, аз съм директор на училище. Няма да ви говоря за слабостите на образователната система, защото това е тема, която е банална, досадна и така нататък. Ще кажа само 3 неща. Първо, много се радвам, че в септемврийския брой на списание Менеджер имаше 3 статии, които бяха посветени на образователната система. Наистина ги четох с огромен интерес и бих казала със самочувствие, че ето и на нас даскалите не дойде времето да ни обръщат внимание в списание Менеджер. Това обаче, което сега ще кажа пред вас, колеги, завършващи философия, като директор на училище, значи аз имам едно конкретно предложение към всички завършващи философия. Аз твърдя, че в нашата образователна система ние, учителите, имаме нужда от допълнителна образованост по отношение на това как да се отнасяме към учениците ни в съвременните условия. Защото това са деца, това са отношения, за които ние не сме подготвени, простете ми за отговорението. Твърдя, че имаме нужда от това някой да ни образова как се държим с родителите на нашите деца. Тоест, имаме нужда от действително
хора с съвременни разбирания, млади хора, които могат да преподават успешни практики на базата на това, че имат добра професионална подготовка. Така че създавайте екипи, правете проучване от какво се нуждае българското училище, създавайте се неправителствени организации, работете заедно с родителите. Тук виждам като че ли представители на асоциация родители. И ви предлагам работа в този микросвят, както Елга да се изрази, търсете начин да промените света. Аз ви моля да намерите начин да промените една малка част от света, там където тя има нужда от промяна. И аз ви предлагам работа. За заплащане, за сега няма да